С карта или в брой? Как предпочиташ да плащаш? Ами основно предпочитам да плащам с карта. По-бързо е, по-удобно е, а и понякога нямам и кеш, съответно трябва да ходя до банкомат, което ми причинява допълнително неудобство, така че в повечето случаи предпочитам с карта да платя. Принципно предпочитам кеш, защото по-бързо се случват нещата, според мен. По принцип с карта ми е по-сигурно. Аз лично предпочитам в брой. Аз предпочитам с карта, защото е по-лесно. Общо взето зависи от покупката. Примерно сега тази пица платих в брой, защото беше по-древно, но когато има терминал, доста често използвам карта. Като цяло нямам нищо против да използвам и двете. Но пицата си я купи в брой, защото не ти предоставиха възможност да си я купиш с карта, т.е. нямаш пост терминал, или ти предпочета, тъй като е малка сумата? Ами просто имах пари в брой, реших да ги използвам. Обикновено с карта, ако има такава опция, просто за мен е по-удобно. Главно аз предпочитам с карта, защото ми е по-удобно. И аз съм също мнение, но доста по-удобно е. Кога последно използвахте пари в брой? Вчера буквално. Иначе само с карта си плащам нещата. А кога за последно използвахте карта? Преди малко. И аз бих казал, че на повече места може просто в брой, на много още магазинчета няма пост терминал и също когато е с карта им че по-лесно се харчат, защото просто като цъкнеш не виждаш колко пари даваш. С карта просто е много по-удобно, а ако имаш приложение, много лесно си следиш финансите, докато с кеш е малко по-неудобно. Когато си тинейджър, плановете на банките са такива, че имаме доста ограничения и не можем да използваме много пари с карта и съответно в брой разполагаме с доста повече и можем да си разпределяме бюджета за седмицата. И аз предпочитам в брой, защото имам чувство, че когато плащам с карта, парите просто изчезват. Тук давам 20 лева, там 30, изведнъж просто минус 300 лева и така в никъде. А с кеш просто имам някакъв лимит, който мога да изхарча за ден, за седмица и ми помага да си организирам парите. Но имате карти? Да. В какви случаи ги използвате? Ами, например, ако за момента нямам пари в брой или може би по някаква причина искам да ги запазя парите в брой, за да ги използвам по-късно за нещо друго. Каква е най-голямата сума, която сте плащали в брой? Може би 380 лева за колело. Мисля, че 120 лева за една маска за фехтовка. За дрехи над 200 лева. Честно казвам, не знам. Може би някакви дрехи или обувки, но най-вероятно съм ги платил и тях с карта. Може би някаква сметка в EasyPay, най-вероятно, или нещо такова. Взех си обувки нови, джорданки и бях дал 380 лева. И това беше последната най-голема брой. Нали в брой. А защо използва тогава пари в брой? Тогава имах повече в брой, отколкото в карта и предпочитах кеш да плащам. Може би когато съм си купувала телефони или някаква техника, колко може би 300-400 лева, нещо подобно. Най-голяма сума съм изхарчвала за дрехи, може би, и също, понеже слушам кей-поп, да си купувам албуми, защото те са под 100 лева, но между 50 и 100 лева и тогава плащам в кеш. В Европа се обсъжда да се направи ограничение за плащане до 1000 евро. Това смяташ ли, че ще е проблем или Няма никакво значение според мен. Това според мен би трябвало да е избор на хората, дали да платят тези суми с карта или в кеш. Повечето хора плащат с карта, когато плащат точно по-голяма сума, а не някакви дреболи в денонощния или нещо такова. Аз мисля, че за други би се здало, но аз също обикновено нямам случаи, в които трябва да плащам такива големи суми. Каква е логиката? Не съм запознат наистина. Може би зависи от човека, нали, колко харчи, но мисля, че това си е една доста голяма, нали, висока граница и не мисля, че би било някакъв особен проблем.